малко го запалихме навънка и за малко да стане издънка. Като винаги мина патрулка, бяхме двама с брата и един с качулка. Подозрителна вероятно на материала и го с дъвка, правише се, че дъвка. Не бе, иначе кофти тръпка, къспа скрива топка. Не бе, даже полицая обума ми слушат, слушат понякога патрулка, докато пушат, пушат под цигара след обяд. Това джимито е мръсна гад. Бяга от тука с мръсна газ, няма да се бръсна пак. Да, братя ще ги пръсна, брат. Задавам се в късен час, задавам се от гъст грас, приличаше на къс от храст. 100% ще оставя фаш, че кога ще има пак от аз. Май не карам аз и нещо не чувам бас. Никакъв бас, то било от песента, бе, така ми вика, той е до нас. С нас, май не карам аз. Моля те остема, сега каза другото ми аз. Бих си това шамара, брат, много бързо влизам в час. Час.